Руминия. И един път да ме побалиш, бе. Дайте искам, майколо. Кажи как се пати. Рапил. Вечера сумка. Кой ще вика вечер? Само и евреи и гледам. А да, ще най-важното е той, че е такова. На гъста посадка смятай тон и половина, 2 и гледай какъв заребител става. Петър, да се проби тази храна. Дайте моите колеги колко време... Но той никой не храни с такава храна, да ти кажа. Освен Валю в Монтана. И Вилкем в това. Ама ти мъчи с палене в това Вилкем. 100 тона заребис. 100 тона, гледай какъв заребител. Ама линковите деца на гъсто различни не стават там. Има и 400, 500, 700, и 100, и 50, и 80. Кой къвто? Всяко има. Това е идеалният вариант.